Пловдив група роми изразиха недоволството си относно преграждането на пътя към махалата, в която живеят. Ние искаме да затваря пътята, защото нашата махала, малка махала, имаме малка деца. Ако нещо става болно, ставаме лекар да идва, пожарникар да идва. Ако взима това мястото, какво иска да прави? Да не затваря нашата пътя. Срещу затварянето на пътята се изказа и този загрижен баща. Аз не мога да излизам назад и да излизам. Как да излизам? Дали от тук трябва да излезна? Трябва някакъв хеликоптер да ме вдигне и да излизам. Не дай си Боже да видиш, детето и горе. Ужас! Не може да се списава маркучите, откъде ще минават, как да гаснат това нещо. Нарече детето си нещо, как да гаснат това нещо. но все пак човекът е загрижен как ще го гаснат. Ние не сме противи, ние искаме път, друго нищо не искаме. И ние не сме противи да чуем и разказа на майката на едно от ромските деца, участвали в Асеновградския конфликт между роми и гребци. Нямаме никакъв помощ. На това положение дори и плюс на сестра ми сина му. Такава мисъл не бях чувал отдавна, да не кажа никога. Нямаме никакъв помощ. На това положение дори и плюс на сестра ми сина му. Добре започна Цвета Георгиева. Да чуем, ще успеем ли да разберем нещо и от останалия разказ. Всички излизат, митинг правят. Що никой не вижда правилата? Излиза едно момиче, в телевизора говори. Има там две думи, което правилно говори. Със сигурност момичето в телевизора не е нашата разказвачка. Тихо, че Цвета не обича да я прекъсват. Те две момичета падат. Слушайте малко, момичета. Момчета. Момичета, няма значение. Важното е да пазят тишина. Слушайте малко, момичета. Момчета, те момичета падат в водата. Те двете млади момчета викат: искате ли помощ да ви помогнем? Защото те, където падат, там имат такова опасност, че може да умират, да се задават. Цвета е по-голяма опасност с приказките си. Направо ще ме отдави от смях. Тук няма никаква лъжа, никаква измама. Защото и ние се търсим правилата, вече до тук не дойде. Правилата обикновено се търсят в Комисията за защита на правилата на човека. Румене, не се отплесвай, че имаме още много за разкодиране. Цвета сега ще каже нещо за зет си. Човека на такъво застояние и зет ми, че много тежък е болен, излиза същия момент от болница на почивка. И те трима души вътре във водата го нападват, започват да го бият. И какво става? Първо от болница на почивка, после от почивка на болница. Оттам нашите души са 5 души, 5 младоженци, такъви. Не са голями мъже, такъви 5 младоженци, такъви. Явно ромите на всички непълнолетни им викат младоженци. Такъви. Не са голями мъже, такъви 5 младоженци, такъви. Мария, да ти кажа, колкото по-подробен е разказа на Цвета, толкова повече ме обърква. Нямаме никакъв помощ. На това положение дори и плюс на сестра ми сина му. Нищо не разбрах. Всъщност посланието, което никой не разбра, е скрито не зад думите, а зад музиката, която Цвета през цялото време дирижира. Ромска евроинтеграция. Аплодисменти за диригента! Нямаме никакъв помощ. На това положение дори и плюс на сестра ми сина му. Такъви, те не са големи нашите младоженци, един младоженци имаме такъви. Такъви са. Не ми нарушавай правилата, че не те пращам от болница на почивка. Гледай, аз да не те пратя тебе на това положение плюс на сестра ми сина му. Разбрахте! Че трябва да нарушаваме правилата с един телевизионен експеримент, който протече по странни правила. Така, слушайте, момичета, момчета, тук едно момиче говори по телевизора, казва две думи правилно. Слушайте, момичета, момчета. Стига ма дърбачата, лашна тук.